приключенията на Боболечките. Мистериозният пожар. Втора част. Защо си оставила такава голяма леща на прозореца? Може да концентрира слънчевите лъчи и да подпали цялата лаборатория. Трябва да я преместим. Онзи ден, когато минавах през котловината, видях огромен розов храст с много неразцъфнали жълти пъпки. Ще стана най-великият експерт по слънчева енергия. Помощ, пожар! Бързо, направете нещо! Пожар! О! Ти си си играл с огъня. Спати, никога не бих. Лъжец такъв. Ох! Кибрит! Хванахте! О! Споти, какво е това? Доктор Гърланд, това съм аз, Корки. Как смее да дойде тук след това, което направи? Ще види той. Както виждате, не съм избягал. Кажи ни истината за пожара, Корки. Не бях аз, доктор Гърланд. Въпреки че Споти постоянно ме обвинява. Дойдох в лабораторията единствено, за да уча, както винаги. Как имаш наглостта да отричаш вината си дори пред доктор Гърланд? Ами кибрита в джоба ти? Олеле, ами аз... Добре, да чуем истината. Ако си дошъл само да учиш, защо си взел кибрит със себе си? Кажи. Защото... По-силно не те чувам. Ами аз... Кажи истината, Корки. Ами... Бях толкова сигурен, че слънчевият самолет ще полети без никакви проблеми, че реших да взема кибрит, за да запалим свещите на празничната торта. Каква торта? Корки, не може да се отнасяш към успеха на един сериозен научен експеримент като към някакъв детски рожден ден, за Бога! Да, кого си мислиш, че лъжеш? Но аз казвам истината, кълна се... Ох, това хлапе! Между другото, кой остави тази колба там? Споти тази сутрин. Знае, че обичате цветя и искаше да разкраси стаята. Сега всичко ми е ясно. Така ли? Спрете да обвинявате, Корки! И си напрегнете малките сиви клетки, за да откриете кой в действителност е виновник за това престъпно деяние. Помислете внимателно върху събитията от деня и ще откриете виновника. Не се сещате, нали? Да. Ще ви подскажа. Восторникът ще опита да повтори белята, утре ще го хванем в крачка. Наистина ли, докторе? Какво? Освен това ще го извърши на дневна светлина. Тук, в тази стая. Но този път ще предотвратим пожара. Само да ми падне, ще го ритна стомаха. Няма да му се размине.
Сложете тези листа на главата си, за да не получите слънчев удар. Благодаря, Споти. Много мило от твоя страна. Някой сеща ли се вече? Може би има нещо с лещите. Тук някъде е. Усещам го. Деца, нашият подплавач ей сега ще се активира. Внимавайте! Готови! Да го хванем! Хайде, бързо! О, не! Не! О! Няма го! Къде ли се е дянал? Ще го потърся долу. Това си ти! Хванахте! Хванах престъпника! Елате да ми помогнете! Какво чакате? Трябва ми помощ! Хайде! Идваме, Клод! Не го изпускай! Ето го виновникът. Доста страховит тип, нали? Какво? Не мога да повярвам. Стига! Виж, да не би случайно да си загубила ума. Казвам ти, че това е виновникът за пожара. О, горката, Клод, съвсем си полудяла. Това е вазата, която аз поставих. В нея има само вода. И все пак това е предизвикало пожара. Елате да видите. Сега разбрахте ли? Ами... Лещи. Всичко идва от лещите. Моля? Какви лещи? Браво, Клод! Отлично! Да не искаш да кажеш, че вазата е действала като леща? Разбира се, Клод се досети и хвана злия престъпник. Поздравления! Но не можеш да запалиш огън с кой да е съд за вода. Правилно! За да запали огън, съдът трябва да е прозрачен, да има тумбеста форма и да е изложен на слънчевите лъчи. Точно както колбата, която използва за ваза. Така без съмнение можем да заключим, че съдът, който си използвал, не е бил просто ваза, а съвсем истинска леща. Вижте как събира слънчевите лъчи и подпалва хартията. Между другото, оценявам милия ти жест с цветята, но следващия път използвай керамична ваза. Ако знаехме повече за лещите, можеше да разкрием всичко много по-рано. Правилно! Така че, помнете, абсолютно всичко, било то бутилка, парче, стъкло, независимо дали е влъбнато или изпъкнало, може да фокусира слънчевите лъчи и следователно, по дефиниция е леща. Ясно ли е? След като го обяснихте, да, докторе. Радвам се да го чуя, момче. Дано това те спре за напред да хвърляш несправедливи обвинения към приятелите си. Да. Споти, след като искаш да специализираш в науката за лещите, а до сега си научил толкова малко за специалността си, трябва да заключим, че ти си виновникът. Обвиняваше ме безпощадно, а през цялото време ти си бил виновен. Това ме опари. Боже! Това се нарича практически експеримент, Споти. Обратното на лабораторен опит. Клод, махни колбата от светлината, благодаря. Какъв ден? Да! Споти, днес беше поучителен ден за теб. Научи повече за лещите, отколкото за цяла година. Сега искам да изучите онази леща. Тя ще събере слънчевата енергия за нашия самолет. Да се захващаме с експеримента, време да го накараме да лети. Това е супер, докторе. Може ли да вземем Корки с нас? Разбира се, това е най-малкото, с което можем да му се отплатим. Извинявай, Корки. Не биваше да те обвинявам. Ще ми простиш ли?
Thank you.